И здравейте всички, ме гледате. Аз съм Мара 266. И отдавна нямаше клип. Най-накрая реших да кача. Тук при мен е Марка. Какво става? Нищо. Значи, това е моето развитие в апачата да се претекча пака. Защото него... Чакай малко да заработи чаковете. И да. Защо? Може малко да полагва, защото си говоря по скайпа си на клипче, но това не е проблем. Ще покажа колко съм се развила тук. Тъй са, значи, тук имаме много тъпи работи, които мисля да ги изхвърлям. Тук имаме, ето това са ми вече моите ценности. Тук ли си? И да, нещо стана с скайпа. Та да. Значи, тук това са ми моите ценности. Значи, единственото нещо на този меч е Смайт четворката, която ми спадна. Тастилтор, Тъч или какво там. Тук са 60-те диаманта, които намерих без хак, без нищо. Ето, цъкам Х. Нищо не става. Тук са ми мопайтамите, тук ми е Diamond сета, който е enchantван. Друго, какво да показвам? Тук тухлички. Чакайте малко. Бам, ти си врел, бам, бам, не ги пил. Така. Надявам се, че те ще стигнат. Сега, къде са ми цветенцата? Цветенца, къде сте? Тъпъци. Нямам цветя. Доста странно. Да, тук сега е покажа отзаде. Значи, тук съм подготвил едно селце да има. Да, малко ладно, съжалявам, пак казвам. Тук си държах айтемите за къщичката, ето ги цветята. Може да снимам в моя сервер след малко, да. Ето тук какво съм събрал, тук беше всичкото гора и аз го махнах. Съжалявам, че нямаше клип, просто имах проблеми с компа и такива неща. И мъчих се доста време да го оправям. И да... Сега. Да си оставим се... те са били тук. Фък. Няма значение. Исках да ви покажа просто развитието. Тук снимам Enchanting Table. И тук се сложа всички енчантвани работи. Намалявам. Тук са ми двете кончета. Не знам къде я ги държа. Тук са ми... Не знам, не е семената. Тук ми е фермичката, малко е тъпичка, но... Къщата ми е много зле. Но вижте каква е мизерна. Не съм се развил. Това е много бавно развитие в Майнкрафт. Моето. Това, тук е много бавно развитие. Единственото нещо е, че когато сваля Рей минимапа, ще хода в недър и ще разкарвам до замък. И да, мисля, че това беше за този клип. Фак, малко лагва. Това беше за този клип, надявам се да ви е харесало и да. Извинете, че пак не снимах, но просто много съм заребен по тази лига. И да. Който иска да играем League of Legends, фейлеста съм, пиша се ето така. 30 лева съм, 3 победи на ранкет, мисля, че... Защото аз съм бронз единица, аз не игра на ранкет. Кикони 20 се пише, ще му го напиша в чата, ще си дам скайпа в чата. И тук ще го напиша, ето ми го скайпа, това е скайпа ми.
Да. И който играе лига. Ама някакво да не се появи някакъв такъв, който може да играе, а да има всички герои в лига. И да. Ето го. Ето го и марката. Прекъсна минута. И сега, може би и той по-нататък ще снима, може би, подчертаваме тази думичка. И да, това беше от този клип, надявам се да ви е харесало развитието ми. Мизерни са енчантвани айтеми, какво толкова, това е нищо. Надявам се да ви е харесало развитието, дайте един лайк, ако ви харесва клипа, извинявам се пак, че не съм снимал, но просто много съм заребен по тази лига. И да, който иска да играе лига с нас двамата, скайпа ми, името в региона в ЛС-та. Всичко ще си напиша в описанието, вие ще си видите там. И да, това бяха Server 266, тук беше при мен Марка. Чао. И чао!